Днес, след като приключим тук, регистрираме в Чирпан, в Раднево, в Павел Баня, във всяка една община имаме издигнати кандидати за кметове. Това, което поставяме като цел за областта е да увеличим представителството на кметове, които да бъдат избрани от ГЕРБ с минимум двама, т.е. да обхванем по-голямата част от общините в региона, така че защото виждаме всъщност какво постигат кметовете на ГЕРБ. Без да давам пример, Стара Загора виждате в Казанлък, в Раднево, как при наистина читави кандидати и добро управление нещата за буквално няколко години се променят. Такава е нашата цел и за Чирпан, и за община Братя Даскалови, и за община Опан. Така че наистина сме си поставили за цел да работим активно в по-малките общини, така че там да имаме успех. За община Чирпан кандидата ни ще бъде господин Ивайло Крачолов, който е всъщност една надпартийна кандидатура. И там, знаете, се явяваме в коалиция от 7 партии с подкрепата на още 3. Буквално всички без БСП и ДПС се обединяваме, за да може наистина да спечелим и по-точно да изкараме Чирпан от батака, защото управлението на БСП в последните 2 мандата, виждате до какво докара тази община. Просто там нищо не се случва и е време черпанли да усетят, че е възможно нещата в техния град да се променят. За Братя Даскалови подкрепяме настоящия кмет Иван Танев, който е независим. Сега е с нашата подкрепа, както и на социал-демократите. Там също се включват и НФСБ като подкрепа. Това го правим, защото виждаме, че там 2 мандата той успешно успява да реализира важни политики за общината и най-вече да се справи в голямата конкуренция при освояването на европейски средства, защото това е една от общините, която е за пример как с малък собствен бюджет и с активна работа по европейските програми могат да бъдат привлечени средства, които да подобрят видимо инфраструктурата в населеното място и в селата от общината. В Павел Баня предстои утре да регистрираме, нека да оставим все пак и малко изненада за там. Там имахме няколко кандидата, там знаете обстановката винаги е била малко по-особена, така че ще го обявим в други ден кандидата, но това, което мога да кажа, че е млад човек, който е изключително нахъсан да работи и да промени тази община. Защото Павел Баня като една така туристическа дестинация има много потенциал, който обаче не виждаме да се случва с настоящото управление. Още повече, че там има известно изхабяване в предвид на това, че как да кажа, един кмет, който е управлявал 4 мандата, вероятно имал какво да даде, но вероятно млад човек с повече хъс би могъл да даде повече за тази община. А за Опан кандидата ни е Иван Иванов, който е настоящият заместник кмет на общината. Там, за съжаление, ние на предходните избори подкрепихме настоящия кмет Генчо Генчев, който обаче ни разочарова. Казвам го съвсем отговорно, разочаровани, защото там видяхме едни игри на дребно, заиграване през целия мандат с БСП, с всички други партии. Само и само да се случи това, което е угодно на него. А в крайна сметка в тази община пък мога да кажа, че не се реализира нито един европейски проект. А пък възможности за това имаше. Аз винаги съм бил прагматик и съм казвал, че за да се случват нещата, трябва да има приток на финансов ресурс в общината. И за съжаление този кмет не се справи да го направи това. Затова си издигаме собствена кандидатура в лицето на Иван Иванов, който между другото е човекът, който тези 4 години беше изключително на терен сред гражданите, припознат е от хората в Опан, така че смятам, че има реални шансове да бъде избран.